Franco stava ora. Sono tutto un nuovo video. Caccio ste spaccare cot cattone. Cioè mosca. Sa casa Petio. Я смахо ще една, тя беше женска, но един е босна. Тя имаше три малки котенца, умряха две, и после майката умря и едно остана. После то умря, после, не, то не умря, то се изгуби и после изведнъж горе беше, имам наша къща на два етажа, горе беше и останах, и аз много се отхваших. И ето котката ми. Така. Ето и я. Така. Ако дете, що ме е? Ей, гърди. Ако ви хареса, ударете по един лайк бутон. Хора, ще прекусим с път и чао.